Добър вечер, уважаеми зрители! Аз съм Димитър Величков, а вие сте с Мите Шоу. Тази вечер ми гостуват много интересни гости. Нямам търпение да ви ги представя. Но преди това бих искал да споделя една много дълбока интимна тайна пред вас. Отдавна съм влюбен в една много красива, бих казал най-красивата българка, певицата Глория. И тъй като не мога да тая вече чувствата си, бих искал тук пред вас да се обадя на Глория и да разкрия своите чувства. Колеги, може и да се свържем. Глория, здравей! Здравей! Казвам се Димитър. Не се познаваме с теб, но аз съм много голям твой почитател. Много те харесвам и много отдавна искам да те поканя да хапнем, ако искаш, по една шкембе чорба. И аз се разкарал тук. Да идем на шопинг терапия на пазара Илиенци. Ще забие един шамар. Купил съм ти едни вълнени терлици, които топлят много зимата. Не, Глория, не затваряй, не затваряй. Да. Ами, уважаеми зрители, не ми върви много в любовта. Но пък затова пък имам интересни гости и ви представям първият ми гост тази вечер. Отец Паралийски. Здрасти! Здрасти. Как е? Върви ли хавата? Добре, добре. Гледам, много модерно си се барнал. Аз не съм някакъв бълъг, бе. Аз съм, за тия, които не ме познават и в случай, че ви интересува, аз съм отец Паралийски от църквата Света Валута. Дошъл съм тук малко така да ви се похвалим, не да се оплача. Не, са се навъдили някакви неплатежоспособни клиенти, се не знае. Искат да ги изповядвам, обаче се на половин цена. Добре ли е? На половин цена. Как така на половин цена? Не може Идва така. една там, слушай, пресен случай. Идва една, вика: здрасти, вика, отче Паралийски, ако мога да изповядаш, че тук малко съм наблъскала едни изневери, да ме изповядаш. Викам: хубаво е, мастио, ти ми идваш за 20 път тази седмица, бе, сеш ли се? Кога успе, бе, да натрупаш 20 изневери за една седмица? Второ, заби това. Ами иска, освен всичко друго, да изповядам на половин цена. Сеш се, нали? Ако може без пари. Нема стане са. Аз тарикат ли съм, или? Значи да не съм благотворително дружество, бе, брат. За всичко си имат тарифи. Разбереш? Поне тези тарифи са ми спуснати директно от синода. Има си ценоразпис за опрощаване на изневери, за опрощаване на кражби и всеки подобни. Имам, каква схема съм измислил, бате. Значи, имам специални промоции. Само тази седмица, например, опрощаването на кражба, слушай са, опрощаването на кражба е на 50%. Не е ли тарикачка? Супер. Ти слушай са. Вече втора седмица актуална офертата 2 опрощавания на цената на едно. Разбираш ли? Уникално. Уникално, това без пари, бе. За постоянни клиенти върви едно намаление, което е 10%. Това е корпоративно, нали виж? Ама нали ме разбират? Отец Паралийски не бере мангизите по дърветата, разбираш ли? Аз имам разходи. Примерно, сега ти кажа, знаеш колко струва ремонта на Майбаха? Не можеш да си представиш. Екскурзиите, ето ходя на Малдивите, където съм на Хаваите, на Шри-Ланка. Не ги подарява, бе.
Обаче ми се налага, разбираш ли, когато почивам, ми се налага и да бачкам. Седнал съм на Хаваите скоро, нали, бех там и тарикатски седим на плажа, вате, поркам си Реми Мартен, пуша пура коиба 300 кинта парчета, видиш, тарикатско, нали, и ми идва някакъв и вика, здрасти, вика, копале, аз съм Илон Мъск, ти знаеш ли кой е то? Чувал се го, да? Да, го знам, някакъв американец ли е, къв е, вика, слушай, опрости ми, вика, греховете, ще направим милиардер. Викам, добре, като ми видях списъка, викам, и то ще ми трябва 3 живота, да упростим, бе! Как е виждаш ти тази работа? После идва някаква засукана, а така, фолк певица. Забрих името, сега всичките са ми еднакви, поне, нали ги знаеш. И вика, отче, слушай сега, тарикатската, арабийската, да ми опростиш, вика, изневерите. Аз като погледнах, викам, слушай, бе, коте, мене ми ще му отиде почивката, като ти опрощавам греховете. Това не мога да разберем, мата. Те е фолк певици. От толкова много изневери, кога им остава време изобщо да бачкат, бе? Това е страшна работа. После идва, бе, знаеш го, Брус Уилис. Аз на това съм много голям фен. Викам, бати, якото. И той ми вика, слушай сега тарикатската, ако мога, вика, да ми опростиш най-големия грех. Викам, кой бе? Той вика, грешен съм пред тебе, пред целия свят, че не приех скиса, не приех главната роля в Титаник. Ако бех приел, ще да спасим и кораба. И хората, ще я разкарам целият айсберг да го думна с една базука и до там. Викам, слушай, чакай малко. Ти мене за балък ли да имаш, бе? Викам, ти не умре ли в този филм Армагедон, къде гръмна с атомна бомба, астероида? Той вика, не бе, жив съм, да, ти помниш го, нали? Аз така помня, да. Викам, ти не умре ли там? Той вика, не, само ми се спокака тъпачета и не помним текста. Викам, защото си ми симпатичен, ще те упростим тебе. Викам, и се прибира начи от Хаваите в България и какво да вида? Некой ми надупчил гумите на Майбах. Така. Побеснех и го знам кой е. Това е един нещастник от конкуренцията, защото ми завижда, че съм тарикат, имам мангизи, това, и ми надупчил гумите на Майбаха. Викам, бе, къв си ти, бе? Айде да влачи там, кола ще наберем, ще го правим. Аз затова съм си измислил молитва. Много специално, слушай, сега ще паднеш. Това е най-тарикатската молитва, която често кълнем си. Ама има ли ефект така? Бе, честен кръст, бе, само сега. Значи, Отче наш ти, който си на небесата, пази ме от конкуренти, неплатежоспособни клиенти и данъчни. И се кръстим, нали, видиш? Тарикатката. Направи така, че да не страдам от инфлации. Господи, кризи, запази вярата на хората в това, че винаги е по-добре да се изповядат на двойна цена, отколкото изобщо да не се изповядват. И се кръстим, така се кръстим. Не бе, тарикатската се кръсти като мене, бе. Не мога да те. Ти казах това тарикатско кръстене, не като не да маме ръци, като продължавай да създаваш жените такива шавливи, за да има кого да опрощаваме в техните изневери. И пак се кръстим, така тарикатската. Накажи попа от църквата в съседния квартал, къде е конкуренция, дето ми дупче гумите, да кара никога по-хубав Майбах от моя. И се кръстим, така тарикатската. И много връзва. Чести кам, страшно връзва. Абе, какво ти кажа? Оправям се, с ръка на сърцето мога да кажа, че страшно ме бива за бизнесмен. Виж? Ето, например, онзи ден ми хрумна най-новата оферта. Слушай, скиза, сещате. Сега ще отворим на... Значи, изповядване на лизинг. Да, бе. На лизинг? На лизинг? Ами така. За неплатежоспособни клиенти в, нали, кризичка, това, останали от танели, немат кинти. Викам, готово лизингче, но привил съм една лихвичка. И трябва да ти кажам, че пълна е така, ври. Гъч. Браво. Лизинги. Между другото, понякога приемам и в натура. Да, ще идва един бар, не пара, всичко е затворено в имоти, в карти, това. Вземе и като тази кола харесва ли ти, някаква жестока ти кам направя, и ми напърчена кола. И без това моя бак с напукани гуми, викам, шитна го в горублене веднага. И си взех тази новата кола, сега съм така газерия, направо ти кам, така печеловка тази кола. Така че, гледай са, оправям се, финансово съм добре,
Не се оплаквам. Само дето сме в някаква така, не тарикатската ще схема, бате. Едно правителство, някаква сглобка, не мога върви нормално бизнес. Аз затова ти казвам, съм измислил и коалиция. Нова политическа сила, разбираш, коалиция зловеща. И се казва коалиция Отца и Сина и Светия Дух. Кълнем се. Те ще оправят България. Само те ще оправят. Да. Това беше отец Паралийски, уважаеми зрители. Мите, здравей! Как се чувстваш в своя телевизионен дебют, като водещ тази вечер? Ами как се чувствам? Чувствам се добре, като за първи ден, дебют. За първи път сядам на това кресло. Вълнуващо е. И човек се учи в хода на опита. Разкажи малко повече за себе си. Ами аз от много млад се занимавам с музика по принцип. Учил съм в музикалното училище в София, после в консерваторията. Цигулка ми беше първи инструмент с алтернативен втори пиано. В един момент започнах да композирам музика за пиано, нова епоха, както и преработки на популярни песни за пиано и оркестър, както и някои класически неща за цигулка, но главно нова епоха и популярните песни. В един момент започнах да пиша и хумористични сценарии. За жанра нова епоха да кажа, че това е много неизвестен на този етап жанр в България. През 2019 година участвах в България търси талант, където беше може би дебюта на този жанр в България, където участвах на полуфинал. Нека чуем запис от това мое участие. Здравейте. Здравейте. Бихте ли се представил? Димитър Величков се казвам. От София, на 34 години съм. Какво ви води насам? Ще изпълня своя авторска композиция за соло пиано с струнен състав в жанра нова епоха. Една тъжна композиция, която пресъздава онзи момент, когато всички ние загубим нещо, което обичаме. За съжаление, понякога ние хората осъзнаваме какво сме загубили, чак когато го загубим. Сцената е ваша. Желаем ви успех. Благодаря ви.
Много хубава музика, Димитър, много ме докосна мен. Много съм развълнувана, даже не мога да говоря. Много ми хареса. На мен ми е неудобно, че въобще някой като мене трябва да прави анализ на това, което вие сте направил. Нямам право на златен бутон, единствено Имаш една прелесна простота в това, което изсвири, точно като загубата. Тя е една прелесна простота. Имаш нещо, после го нямаш. Много беше хубаво. Много. А вие концертирате ли със своя музика? Някъде може ли да ви гледа човек? Ами надявам се да може скоро. Ага, до сега не сте имали. Това дебют ли е сега? Да, може да се каже. Браво! да гласуваме. От мен имаш да. И от мен имаш да. От мен имате да. Най-безапелационното да, което съм дала до този момент. Благодаря. Ние благодарим. Благодаря ви, че ни пренесохте в други светове. Успех, ще се видим Благодаря и пак. успехи на вас. Всичко добро. Чао. Чудесно! Следващия талант е автор на вълшебна музика, пред която никой не остава равнодушен. Той ни порази с своето изпълнение, почти разплака журито на България Търси талант и днес отново е тук в последния полуфинал. Самия той определя музиката си в стила нова епоха, но според нас музиката му надхвърля всички определения. И не е просто нова, а е вечна. Да я чуем отново. Казвам се Димитър Величков, на 34 години съм от София. С музика се занимавам професионално още от дете, още от 4 годишна възраст някъде. И от 2012 година започнах да композирам своя собствена музика. Това е категорично в моя живот най-голямата ми изява. Никога не съм имал възможността да свиря нещо мое. Винаги съм свирил чужда музика и то под палката на диригент, тъй като аз съм бил оркестрант. И винаги ми е тъжало това, че не мога да изразя така, както аз искам. Трябва да изразя както диригент иска и да правя музика по начина, по който аз искам. Много съм развълнувана, даже не мога да говоря. Много ми хареса. Макар че беше доста тъжна композиция, мисля, че посланието, което беше по-важното, беше преживяно и усетено. Много беше хубаво. Много. Може ли другия път нещо малко по-весело, защото хич не ми се плаче, нали ме разбираш? Творбата, която искам да изпълня на полуфиналите, е категорично моята най-силна композиция. Много позитивна, много мащабна и много вдъхновяваща.
Как и кога започна да пишеш хумористични сценарии? Ами, чисто любителски, преди около 5-6 години ми се завъртяха в главата някакви идеи и аз реших да опитам да ги развия. Започна да се получава леко по лека и още от тогава се формира една моя мечта да имам собствено хумористично шоу. Какъв е замисълът на шоуто? Замисълът на шоуто, за разлика от други подобни шоута, е да се представи един чисто струмен хумор, евентуално и с музикални участия, и въпреки че има водещ, акцента не е толкова на водещия, колкото на изпълнителите. Замисълът не случайно е такъв да има и актьори, и водещ. Защо? Защото в този формат водещия се слива с образите на персонажите и добавя и внася в тях истинност, защото те са все пак измислени и се получава една много хубава симбиоза между режисиран персонаж, на който в случая аз съм автор и сценарист, и истинност, която идва от водещия. Това е единия много важен ефект. Другия ефект е, че водещия, понеже скетчовете са различни, самостойни помежду си, нямат връзка, и водещия играе до известна степен и такава връзка между персонажите. И другия много важен елемент е конфликтът, тъй като аз понякога се закачам с тях, намесвам се. Това не е толкова важно, но за конфликт, до усилване на конфликта между такава персонаж и водещ. Разкажи повече за актьорите. Актьорите, това са хора, които до голяма степен съответстват на моята душевност. Аз не съм ги избрал случайно. За мен е много важно това, което правя аз като сценарист, да има актьори, с които аз да го представя в един завършен продукт, като това шоу, защото това не е просто някакво шоу, където трябва да се съберат някакви зрелища. Това репрезентира моята душевност и аз се радвам, че така пътя ме срещна с тези двама страхотни актьори, Жоро Низамов и Сашо Гончаров, за да можем заедно да направим това, което аз чувствам като сценарист и което те също пресъздават като актьори. Като тук ще вметна, че Жоро Низамов също пише сценарий, той има малко участие. Може да се каже, че е един вид помощник сценарист, поне за този първи епизод. Каква е връзката между музика и хумор? Ти като музикант виждаш ли някаква прилика? Красотата. Много, много е важна красотата в хумора. Виждам, правят много зрелищни неща, но някакси в много случаи се губи красивото. Пак казвам, хумора е по-лекото изкуство, но красотата е тук повратния момент и много важния момент. Кой е най-вълнуващият ти музикален момент в твоя музикален път? Те са два. Един като цигулар в оркестър, когато свирих още в оркестъра, и България Търстеван 2019, когато представих за първи път моя творба авторска пред цяла България. Като оркестрант 2004 година имах възможността да свира в оркестъра на Клаудио Абадо, легендарния диригент Клаудио Абадо, в неговия оркестър младежки. Тогава свирихме много голяма програма Малер, 9-та симфония. От тогава Малер ми е любим композитор. Абадо няма какво да го коментирам. Имах така големия шанс да имам турне с него и това ми беше много специален момент. И заради Абадо, и заради Малер. Малер ми е на мен много специален. Той е симфоник, той е голям композитор и тогава ми беше, може би, най-големия момент като цигулар. Аз отдавна вече не се занимавам с цигулка. Като пиано, като музика за пиано беше това. България търси талант. Това беше много специален момент. Аз представих две неща там. Имаше много емоционално настроена публика. И беше първата ми така по-сериозна поява. Кой ти любимия персонаж? Дон Корлеоне.
Много ми е автентичен. Ето, много хора казват, не го прави, той е муден, много дълъг бил, не знам си какво. Да, ама на мен пък ми харесва. Аз затова казвам, в хумора не е винаги нужно да се засмееш. Важно е настроението, което и чувството, което персонажа дава. А Дон Корлеоне е много автентичен персонаж, той затова е не случайно толкова е игран от много хора. Той ми е любимия. Кое лично теб те разсмива най-много? Самоиронията и деградацията на персонажа. Тоест, аз като сценарий, аз се смея докато го пиша. Моята задача като сценарист е да го направя, да го преобразувам персонажа в деструктивна посока. Тоест да го направя на глупак, с други думи. Да му разруша авторитетните качества. За да го направя глупав, наивен, да го направя пълен с грешки, защото това е смешното. Ако го направя да го хваля, да го направя еродиран, авторитетен, няма да стане смешно. И тук, понеже казвам преобразуван персонаж, искам много важно да отбележа, че ние, или поне аз и моите колеги, не правим нашето шоу, за да изразим мнение чрез персонажа, който правим за човека. Няма почти нищо документално в нас. Искам да поднеса своето уважение към всеки един човек, който намери място в нашето шоу, като персонаж, който ние работим, и да каже, че ние просто взимаме персонажа, защото е интересен. Тоест, обратното е, ние правим комплимент, че го взимаме и по този начин демонстрираме, че е интересен и автентичен. А вече после какво правим, то няма никакво отношение относно нашето мнение за него, какво мислим и така нататък. Защото гледам, много хора се обиждат. А защото свързват хумористичното с реалното. Не, ето аз даже още в първия момент се самоиронизирам. В първия момент на шоуто. Всичко е една шега. И с мен бих правил скетч, само че аз съм толкова известен и не съм и толкова, не знам, фотогеничен. Моето уважение, пак казвам, към всеки, който сме му избрали така индивидуалността, ние я ползваме просто за суровина. И то точно защото е интересен. Никога не бих си позволил, аз дори да не го харесвам даден човек, да чрез хумора си да изказва мое мнение, отрицателно, подигравателно, унизително и така нататък, както някои хора правят. А и се разрушава красотата на самия скетч. Както казах, красотата е много важна. Кое не ти харесва в хумора? Ами, в нашия хумор не ми харесва, че понякога се избива в по-леки мотиви. По принцип хумора, както казах, е по-леко изкуство, не е като музиката, нали, аз като музикат мога да го кажа, като драмата, като сериозното кино и театър. Но въпреки това не бива да се изпада в много леки модели на поведение. Те са разрушителни. Става много леко. И това е едно, от което така страда нашия хумор често. И другото е грубостта и негативизма. Почват да се смесват и да изгробяват нещата. Трябва да е премерено. Нито да е много грубо, нито да е много леко, за да не избие в крайности. Това не ми харесва. Трудно ли е да си водещ? Ами, на мен като за първи ден мога да кажа, това ми е дебюта, никога не съм правил нещо подобно. Трудно е, хубавото е, че ако сбъркаш, може да се върнеш и да си го поправиш. Да го правиш на живо? Да, затова не се прави на живо, докато не си свикнал, за да не се изложиш. Иначе е приятно, но е отговорно, защото това са много, изкуството и музиката и хумора, това са много прецизни неща. Една дума, ако сбъркаш, ето, трябва да връщаме няколко пъти. Отговорно и много прецизно нещо е. И се прави много бавно. Доколко важни за теб са студио, декори, озвучаване? Ами да, те са много важни, защото те придават много голяма част към скетча. Едно е да има широко студио, където да се усети простора, друго е персонажа, който играе, да се залепи за една стена и се убива и се умъртвява по този начин чувството за свобода. Не е случайно тези нюанси в декорите, които се използват в такива шоута, са винаги
почти винаги такива, защото те носят свобода, простор, светлина. Много е важно, както и озвучението. Ето, ние нямаме жива публика, ще трябва в началото поне да монтираме аплодисменти, смях, такива неща. Те са много важни също, защото едно е да си правим скетч тук сами, без някой да ни аплодира и да ни се смее. Друго е вече да се включи и публиката, което додава много важна атмосфера за зрителя. Какво точно търсиш в хумора? В хумора търся, колкото и нелепо да звучи, себе си. Много хора казват, че смешното е винаги в това да се засмееш, но за мен добрият хумор не изисква винаги да се засмееш. Може нещо да е чаровно, автентично, оригинално, да донесе хубаво настроение, да донесе хубаво чувство. За мен лично като зрител би било достатъчно това нещо. И иначе хумор е красота, любов. То не е като музиката, тъй като аз съм музикант, но пак е изкуство, макар и по-леко. И аз виждам в него красотата, остроумието и свободата. Какво липсва на телевизионния ефир? В момента на телевизионния ефир може би липсват сценаристи. Виждам и в киното, дълго време ние нямахме така добри филми. Може би актьори имаме, но не толкова сценаристи. И мога да кажа, че това не се учи. Аз съм го имам като някакъв талант. Аз не казвам, че съм и кой знае колко добър в това нещо, но мога да кажа, че не се учи. Проверявал съм в надвис, на много места, не се учи това нещо и който пише хумор, го има като талант въобще в целия свят. И това е липса на този свят въобще, може би. Хора, които да правят хумор. Иначе правят се филми, правят се музика, но хумора може би изостава от към автори. Как виждаш развитието на предаването? Като актьори, музика и така нататък. Много хора ме съветват, не дай тръгва с голяма кошница. Истината е, че аз винаги имам големи цели, но в същото време съм реалист и си казвам, че не мога да имам големи цели, когато нещо зависи от таланта, а таланта никой не ти гарантира до кога ще го имаш. Но аз съм привърженик на тезата, че човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му и искам да дам на хората много хубави емоции. Пък докъдето стигна. Развитието на предаването от една страна е развитие на мен като сценарист, защото актьорите, с които работят, те отдавна са актьори, те си се развиват отдавна. И другото много важно е нови попълнения. Тук трябва да кажа, който се чувства интересен и смята, че прави нещо интересно, независимо, хумор, музика, каквото и да е интересно, нека изпраща на почтата, аз ще я обявя в YouTube канала и скоро ще имам и сайт. Ние сме в перманентно прослушване и перманентно отворени към нови колеги, актьори, сценаристи също. Въобще, който смята, че прави нещо интересно, защото хората правят шоуто. Добре, благодаря за това интервю, пожелавам ти успех. Уважаеми зрители, представям ви следващият ми гост, баба Тодорка. Уйна баба! Уйна баба! Хубавото дете! Уйна баба! Колко пораснало! Хубавото дете, баба! Уйна баба! Здравейте! Колко пораснало, към голям станал! И го дават по телевизора, моята гордост! Отгледала се го от такова парче месо! И съм, защото беше злоят, отслабнал си баби много, дасах да затова ти нося много неща да ви се представя. Аз съм баба Тодора, бабата на Митко. Отгледала съм го от малък. Беше много злоят и аз като го вкарах в метличията и си играхме на партизани, и аз бях ятака и му носих банички да я еде. И от тогава порасна голямо детето. Виж баба, какво съм ти донесла. Дай да видим, дай да видим. Прас, обожавам прас. Сега съм го гледала. Обожавам. Донесла съм ти една жилетка, аз съм плела да ти попричкуват студиото. Няма да се притесняваш за мене. Тук има буркани, компоти, една прясна месирка съм ти заклала и съм донесла там едно бидонче с кисело зеле. Баба ще му сготви кисело зеле и сирдек. Най-любимото, най-вкусното. Баба ще го гледа като писано яйца, а яйца съм ти донесла.
тона яйца. Ти няма да се притесняваш за Оле, баба. може, оле, може. Баба си е донесла и легло походно, и чершави завивки и органи, една възглавница. Ще остана да живее при тебе. Тук в това, как му викат. Студио, това е. Студио, баба Тодор. Ама малко се изморих. Баба, да ми кажеш къде има нивка да се опера гащите, че много са. Изпотих, идвам чак от влака и от влака чак до тук пеша. Чакай да видим какво друго. Една риска съм ти взела. Много хубава да се обличаш. И съм ти взела магданоз. Да едеш магданоз, защото е много полезен за простатната жлеза. Да ми правиш нощта метка. Баба Тодора много го обича. Искам да кажа на всички, дето го гледате по телевизора. Той е много добро момче. Гледала съм го е такъв, а това го казах, че няма страшно. Баба Тодора ще го гледа, следващия път ще му донесе. Имам и компот от дюли. Имам едно голямо прасе, дядо ти ще го заколи скоро, ще има сланина кожичка, уши, каквото искаш, баба. Ще му направи пахор! Пахор, детето да порасне, да стане голям човек. Аз, баба, отивам да си опера гащите, сега ще се върна после. Айде, да слушаш! Благодаря ти. Това беше баба ми Тодорка. Уважаеми зрители.